в Майами един коктейл струва $22 плюс такс, плюс там сервис чардж или както говорят, с други $25 струва един коктейл. Един коктейл. После хората казват, това е, но пари искаш за този Патреон, бе, цели $6. Човек в Майами един коктейл струва $25, струва 5 пъти повече. Струва колкото ниво 3 за един цял месец, струва един коктейл в Майами. Инфлацията е наистина голяма. Бяха $15 само преди една година. Ето на 4 юни, когато беше предната конференция. Вие плебове в Майами, луди ли сте, ако купувате коктейли за по $15, вместо да стаквате тоща? Лудница. И той вика, да, ма плащаш $20 за коктейл, защото просто е по-забавно да си на партита в Майами, отколкото в Оклахома, където един много добър коктейл ти струва $10. И той вика, колко е бирата? $30 ли? $13 за Стела Артуа, 20 лева бирата, както искаш го разбере. Продължаваме напред.